Казвам добре дошли и на нашите най-малки съкровища, които са тук. Много ви благодаря, че сте дошли по-близичко, за да мога да ви виждам по-добре. Вие обичате ли канарчета? Някой може да си има вкъщи едно малко жълто птиченце, което пее много разнообразни мелодии. Добре, днес ще ви разкажа една история за две приятелки. Дина и Алис. Дина и Алис винаги били заедно в училище. Дори когато отивали към училище и се връщали към училище, някой от вас ходили на училище? Има ли ученици да вдигнат ръце? Страхотно. А някой от вас ходили с... Добре. А някой от вас ходили на училище с някой друг? Така, по пътя да се срещне с някой и заедно. Супер. Миро? Да. Но тези две момиченца, Дина и Алис, били близо до училище и често, когато сутрин отивали натам, се изчаквали една друга на ъгъла на обща пресечка и оттам заедно отивали до училище. В училище често си били заедно. Играели, пеели си, занимавали се. Един ден обаче Дина се прибрала вкъщи и мама забелязала, че нещо не е наред. Дина, всичко наред ли е? Питала тя. Да. Но аз виждам, че нещо не е както трябва. Какво се е случило? Питала майката. И Дина споделила. Ти знаеш, че ние с Али сме много добри приятелки и постоянно сме си заедно. Обаче от една седмица тя нито ме изчаква, когато отиваме към училище, а пък като сме в училище ме избягва и въобще не иска да разговаря с мен. Ти направила ли си нещо? Питала майката. Дина се замислила и каза, не се сещам да съм направила нищо. Знаеш ли, трябва да отидеш и да я питаш, защо не иска да си играете отново. Тя е виновна, не съм аз. Тя трябва да дойде при мен. Извикала Дина и се затворила в себе си. На другия ден отишла в училище и понеже знаела, че майка ѝ е права в това, което ѝ казва, след края на училището веднага отишла при Алис, докато са още в училищния двор, и я запитала. Алис, ти защо не искаш да си играем повече заедно? Алис се сопнала и казала. Дина, ти знаеш много добре. Какво? Замигала Дина. Не се прави, че не знаеш. Аз със собствените си уши чух как как онзи ден ти каза на Рахил за мен. Не съм виждала толкова глупаво, толкова грозно и толкова непослушно създание през целия си живот. Дина замигала с очи и започнала да си мисли, кога е казала нещо такова за Алис. След малко се усмихнала, а Алис, като видяла това, обърнала гръб и тръгнала да си отива. Дина хванала за ръката своята приятелка Алис и казала, чакай! Ти не знаеш, че аз съм си кръстила новото канарче Алис. И понеже то постоянно кълве и разхвърля зранца и хартия, аз говорих за него, за моето канарче Алис, а не за тебе. Двете приятелки се спогледали още за няколко секунди, усмихнали се взаимно и се прегърнали и отново си били приятелки. Тогава Дина казва, Алис, ако някога пак се получи такова неразбирателство между мен и теб, искам веднага да го разрешаваме. Съгласна ли си? Да, съгласна съм. И от този момент нататък двете момичета си били отново добри приятелки.
Защо се сдобрили? Защо възстановили приятелството си? Защото провели разговор помежду си. Така и аз ви насърчавам чрез тази история, ако имате приятелчета, са ученици в класа или от махлата, които не другаруват с вас, идете и ги питайте. Разговаряйте с тях. Защо е така? Със сигурност ще намерите решение на въпроса. Това ни съветва и Божието Слово. Да бъдем в мир с всички, доколкото зависи от нас. А това се очаква от нас. Да направим първата крачка. Благодаря ви за вниманието. Можете да се отдадете на вашите занимания и помислете. Има ли някой приятелче или съученик, с който нещо не е наред? Отидете и питайте защо. Ето, чудесно. Един гребен е послужил за възстановяване на приятелството. Чудесно. А сега и историята за големите. Специален ден, освен че днес е благословение и осветен от Бога съботен ден, по Негова воля е и двоен празник за нас. Тъй като днес ще имаме светопричастна служба, Господна вечеря, едно специално богослужение. Господната вечеря, както сме казвали друг път, е уникално време, което изисква от нас размисъл. Вярвам, че всеки един до този момент се е замислил как е изживял вече от миналото 3-месечие, как стои пред Бога днес, какво би желал да се случи с него самия през следващите месеци, които Бог разстила пред нас. Бихме ли желали да израстваме в отношенията си към Бога, към другите и в отношението към самите себе си? В днешната тема, която е озаглавена 3 погледа, ще се спрем на 3 известни библейски истории, които се случват в рамките на по-малко от 24 часа. Първата история ще открием в Евангелието от Лука. Всъщност и 3 са оттам. И аз ви каня да отворите своите Библии на Евангелието според Лука, глава 22, като за начало. Лука 22 глава, 15 и след това 21 до 34 стихове. Намираме се в времето на Пасхата, на онази последна Пасха за Христос, която Той ще превърне в Господна вечеря. И каза Исус: твърде много съм желал да ям тази Пасха с вас, преди да пострадам. След това от 21 стих надолу. Но ето, ръката на този, който ме предава, е с мен. Той разкрива какво ще направи Юда. Дава им Господна вечеря, символите на тялото си и кръвта си. Стана още и припирням помежду им, кой от тях се счита за по-голям. Взели се Господна вечеря, но става и припирня между тях. Веднага след това. Затова, казва Исус, 29 стих надолу: както моят Отец завещава царство на мен, а аз завещавам на вас, да ядете и да пиете на трапезата ми в моето царство и ще седнете на престола да съдите 12-те Израилеви племена. И рече Господ: Симоне, Симоне, ето,
Сатана ви изиска всички, за да ви пресее като жито. Но аз се молих за тебе, да не ослабне твоята вяра. И ти, когато се обърнеш, утвърди братята си. Моля, запомнете тези думи на Христос тук. И ти, когато се обърнеш, утвърди братята си. А Петър му каза: Господи, готов съм да отида с тебе и в тъмница, и на смърт. Казвам ти, Петре, петелът няма да пее днес, докато не си се отрекал 3 пъти, че ме познаваш. Ето е за връзката в първата история. Господната вечеря, Исус дава безквасния хляб и неферментирания гроздов сок, разкрива, че знае какви са намеренията на Юда, разкрива, че познава съвършено и Петър и му предсказва какво ще се случи. Въпреки самоувереността му, думите на Исус остават да тежат. Отиват в Гетсимания, Исус е заловен, заведен е в дома на Анна и там се води процес. Евангелие от Матей, 26 глава, дава малко по-големи подробности от доклада в Лука. Затова ще зачетем там. Матей, 26 глава, 69 до 74 стихове. А в двора на първосвещеника, и вижте, тук има една обратна градация. Исус е с 12 ученика в горницата. Докато са там, един се отделя. Юда. Остават 11. Исус е с 11 ученика на Гетсимания. Там ще се разбягат 9, ще останат 2, които ще влязат в двора на първосвещеника. От 2, които са там, ще избяга един и до Голгота с Христос ще остане само един. Исус е в двора на първосвещеника. Петър и Йоан също са там. Тогава го заплюваха в лицето и го блъскаха, а други му удреха плесници и му казваха: Познай ни, Христе, кой те удари? А Петър седеше вън на двора и една слугиня дойде при него и му каза: И ти беше с Исуса Галилеянина. А той се отрече пред всички, казвайки: Не разбирам какво говориш. И когато излезе в предверието, видя го друга слугиня и каза на тези, които бяха вътре: И той беше с Исус Назарянина. А Петър пак се отрече и каза: Не познавам човека. След малко се приближиха и ония, които стояха наблизо и казаха на Петър: Наистина, и ти си от тях, защото твоят говор те издава. Тогава той започна да проклина, да се кълне: Не познавам човека. И на часът петелът пропя. Забелязвате ли градацията и тук? При първото питане, което е по-скоро от любопитство, той отговаря: Не знам за какво говориш. При второто питане, вече въпросът е поставен по-остро, когато му се казва: И той беше с Исус Назарянина. Тогава отговорът е: Не познавам човека. Не знам за какво говориш, не познавам човека. При третото питане и посочване на Петър, той започва да се кълне, да проклина, че не познава човека. И на часа петелът пропя. Книгата Животът на Исус, страница 440, глава пред Ана и съдилището на Каяфа, ще намерим следния пасаж.
Когато трети път Петър е запитан, при тези думи той избухва. Исусовите ученици се отличаваха със своя чист говор и за да заблуди напълно запитвачите си и да оправдае маската на дръзко поведение, която си беше надянал, той започна да се отрича от своя учител с проклятия и клетви. Искам да ви помоля, да ви поканя сега, да се поставите в такава позиция, в която вие решавате да произнасяте проклятия и клетви по отношение на Исус, за да докажете на хората около вас, че не го познавате. В този момент какво е вашето отношение към Христос? За да се доближим до това, което преживява Петър в момента. Улавяте ли идеята, че в този момент той се е дистанцирал напълно от Христос? За да можеш да проклинаш и да кълнеш някого и то да излиза истинско, ти трябва наистина в сърцето си да си направил голяма крачка от този човек. Да си се отделил от него и наистина да си мислиш, че няма нищо общо между теб и него. Петелът пак пропя. Тогава Петър го чу и си спомни думите на Исус. Преди да пее петелът, 3 пъти ще се отречеш от мен. Докато унизителните клетви бяха още на устите на Петър и пронизителното пеене на петела още звучеше в ушите му, Спасителят отвърна лице от намръщените съдии и погледна право в лицето на своя окаян ученик. Лука докладва това, че погледите на двамата са се срещнали. В същото време и погледът на Петър беше привлечен към неговия учител. В благородното му изражение той прочете дълбока жалост и скръб, но не и гняв. Видът на това бледо, страдащо лице, на тези треперещи устни, този поглед на състрадание и прощение пронизаха сърцето му като стрела. Петър осъзнава какво е направил и както докладват евангелистите, изпомни си Петър думата на Исус, която беше рекал: преди да изпее петелът, 3 пъти ще се отречеш от мен. И той излезе вън и плака горко. Ето първия поглед, върху който се спираме днес. Поглед на Христос към един негов ученик, който още не е обърнат напълно към Христос. Спомните ли си какво му каза в Лука? Но аз се молих за тебе и ти, когато се обърнеш, утвърди братята си. Исус казва на Петър: ти още не си готов. Той си мисли, че е готов, но в часа на изпитанието осъзнава, че не е готов. Не е заел още твърда окончателна позиция за Христос. Исус го поглежда в онзи толкова драматичен момент и за двамата и със своя поглед казва на Петър: зная, че не си готов, но те обичам. Малко по-нататък, Лука 23 глава, четем от 22 стих надолу. Исус вече е в двора на Пилат. Пилат се опитва да го освободи. Какво зло е сторил той? Аз не намирам в него нищо, за което да заслужава смърт. И така, като го накажа, ще го пусна. Но те настояваха със силни гласове, викайки да бъде разпнат. И техните гласове надделяха. И Пилат реши да изпълни искането им. Пусна този, когото искаха,
който за размирица и убийство беше хвърлен в тъмница, а Исус предаде на волята им. И когато го поведоха, хванаха някого си Симона Киринеец, който се връщаше от нива, и сложиха на него кръста, за да го носи подир Исус. Ето втория случай. Един неволен свидетел на това, което се случва с Христос. Симон Киринеец се прибирал от нива, както докладва текста. И минавайки през Иерусалим, той се натъква на тази процесия, главната фигура, в която е Христос. Учуден, покрусен от жестокостта, с която се отнасят към Исус, той спира, гледа и не може да повярва на това, което очите му виждат. Книгата „Животът на Исус", страница 463, глава Голгота, ни помага да надникнем още малко в тази история, в тези кадри от пътя на Христос към кръста. Тълпата, която последва Спасителя, видя неговата слабост и залитащите му стъпки, но никой не прояви съчувствие. Подиграваха му се и го ругаеха, че не може да носи тежкия кръст. Товарът отново бе поставен на раменете му и той отново падна на земята. Преследвачите му видяха, че няма да може да носи по-нататък тази тежест. Изпаднаха в доста затруднено положение, понеже не можеше да се намери човек, който да понесе срамния товар. Самите евреи никога не биха сторили това, защото подобно осквернение би им попречило да вземат участие в Пасхата. Нито един от множеството, с което следваше Исус, не би се унизил да носи кръста. В този момент един чужденец, Симон Киринеец, който идваше от провинцията, срещна тълпата. Той чу хулите и подигравките, чу често повтарените презрителни думи: „Направете път на юдейския цар!“ Спре изненадан от гледката. И тъй като изрази съчувствието си, грабнаха го и натовариха кръста на раменете му. Симон беше чувал за Исус. Синовете му вярваха в Спасителя, но самият той не беше ученик. Не знам колко от вас са гледали филма „Страсти Христови“. Има ли такива? Спомняте си сцената, точно тази сцена, при която Симон Киринеец разкрива своето състрадание и съчувствие към Исус. Пребит до смърт и носещ тежкия кръст. Кръстът бе натоварен и върху Симон. Двамата вървяха рамо до рамо. Погледите им се срещаха. Симон вижда в този пребит и малтретиран човек нещо повече от просто човек. Той осъзнава тогава, че този мъж е различен, че той не заслужава това, което преживява в момента. Погледите им със сигурност са се срещали, и то не веднъж. Пътят до Голгота може и да не е дълъг, но е труден и мъчителен и бавен. Отнасянето на кръста до Голгота бе благословение за него, за Симон. И до края на дните си той бе благодарен за това провидение. Провидение, което направи така, че точно във времето, в което Симон се връща от нива, точно тогава процесията да тръгне към Голгота. И точно през това място, през което Симон ще мине, прибирайки се към дома си, да мине и процесията. И точно в това време да се случи пресечната точка в двата маршрута. Провидението търсеше Симон и го намери. В този случай стана причина Симон Киринеец
да вземе доброволно Христовия кръст и да го носи с радост през целия си живот. Втори поглед, който променя живот. Първия поглед към Петър проявил своята слабост тогава. Поглед, който казва: познавам те, зная, че не си готов, но те обичам. Втори поглед към Симон Киринеец, който казва: зная, че не ме познаваш, но те обичам. И преди да се срещнем с третия поглед, нека да видим и чуем една хубава песен, изпълнена от наша сестра. Песента Via Dolorosa.
Евангелие от Лука, 23 глава, 33 стих. И когато стигнаха на мястото, наречено Лобно, там разпнаха него и злодейците, единият отдясно му, а другият отляво. Следват още унижения с думи, още обиди, още хули, макар че Исус е вече разпънат на кръста. Вляво и вдясно от него са разпънати тези двама разбойници, които заслужават това. Единият хули Христос, другия също в началото хули Христос. Но след време се случва нещо. Книгата Копнежът на вековете, страница 467 и 68 от глава Голгота, разкриват още детайли от тази сцена. Двамата мъже, които бяха разпънати заедно с Исус от начало, сипеха рогатни върху него, а един от тях, поради силното страдание, ставаше все по-отчаян и нападателен, но не бе така с неговия другар. Този човек не беше закоравял престъпник. Той се бе отклонил от правия път поради лоши другари, но беше далеч по-малко виновен от много други, които стояха при кръста и ругаеха Спасителя. Той бе виждал и чувал за Исус и бе слушал поученията му, но свещениците и управниците го бяха отклонили от него. Старайки се да заглуши съвестта си и да потуши убеждението си, той се хвърли в все по-дълбоко и по-дълбоко потъване в греха, докато накрая бе арестуван, разследван като престъпник и осъден да умре. Вече прикован на кръста, той чува думите на онези, които вървят долу, пред кръстовете. Сред минувачите той чу много хора, които защитаваха Исус. Чу ги как повтарят неговите думи, как разказват за делата му. И в сърцето на престъпника се възвърна убеждението, че това е Христос. И там, на кръста, той произнася своята изповед и каза, първо в отговор на другия разпънат: ние от Бога ли не се боиш, ти, който си под същото осъждане? Ние справедливо сме осъдени, защото получаваме заслуженото от това, което сме сторили, а този не е сторил нищо лошо. И каза: Господи Исусе, спомни се за мене, когато дойдеш в царството си. А Исус му рече: истина ти казвам днес, ще бъдеш с мен в рая. В онзи тъмен за Христос момент, в разгара на голямата агония на кръста, до Исус дойде лъч утеха. Това бе молитвата на каещия се разбойник. Със сигурност погледите са се срещали. Със сигурност начинът, по който Исус претърпява това страдание, влияе върху този разбойник. И той се обръща в последните си часове към Христос. Прави изповед, признава греха си и в неговия живот се изпълнява това, което апостол Павел ще пише на римляните в глава 10, стих 9, където ще каже: защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Поглед, който води към спасение. И този мъж, потънал от беззаконията си, но докоснат от Христос, почувства влиянието на Святия Дух, който освещава ума му и малко по малко сглобява в него веригата на доказателството.
в ранения, подиграван и висящ на кръста Исус, той видя Божият агнец, който взема греха на света. Извинете. Поглед, който променя. Поглед, който казва: зная твоето минало, но те обичам. 3 погледа в рамките на по-малко от 24 часа. 3 погледа на Христос, които доведоха до спасение. 3 погледа, които отправят своите вести към теб и мен днес. Зная, че не си готов, но те обичам. Зная, че не ме познаваш, но те обичам. Зная какво е твоето минало, но те обичам. И със своята смърт на кръста Христос доказа това. И днес ние стоим пред символите на един и в невидимото присъствие на един, който всеки ден заявява на теб и на мен: зная какъв си, зная каква си, но те обичам. Следва измиване на нозете. Преди да приемем символите на Христовото тяло и кръв, ще последваме примерът, който сам Христос ни даде. Обредът на смирението. Нека в тези специални минути, когато ще застанем един срещу друг или една срещу друга, да молим Бог да ни подари Неговата любов и да я преживеем. След това, отново тук, ще се срещнем с символите на нашия Господ. Време за измиване на нозете.